Я да видим има още някой, който спечели лаптоп. Тодор и Жора Токови! Заповядай. За какво ще използваш този лаптоп? За развитие на бизнеса, разбира се. Разбира се, искаш да кажеш някои думи? Благодаря за възможността да кажа няколко думи. Първо да кажа няколко думи за себе си, защото може би повечето хора не ме познават. Казвам се Тодор Токов. Малко повече от 3 години съм собственик на Forever Business. На ниво менеджер съм с моята прекрасна съпруга. Живеем в Пловдив. Преди Forever, първо да кажа, 2 висши образования имах. Работил съм на много места, но винаги като наемен работник. На последното място, което работих, когато моята съпруга откри прекрасния Forever Business, аз дори отказах да хвърля поглед върху него, защото бях ръководител на финансовия отдел в една американска компания и на мен това ми се стори под моето достоинство да се занимавам с алоето. Преди да разбера, че Хулио се занимава с алоето, ние се занимаваме с сериозен бизнес. Много скоро, след първия месец, извинявам се, дали мога да остава? Благодаря. След първия месец, когато видях съпругата ми как изкара над 400 лева почасово, аз се замислих. Защото съпругата ми тогава, двамата работихме на пълно работно време, имахме голямото ни дете, тогава беше на 2 години и половина и нямаше кой да ни помага. Съпругата ми изкара почти една заплата почасово. И аз викам, нека някой да ми разкаже за какво става въпрос. Разказаха ми, включихме се, втория месец станахме супервайзери. Днес двама човека ме попитаха, защо на ниво менеджер си нося супервайзърската значка. Ами, който е бил на обучението на Гари Шриф миналата година, ще разбере. Смятам да си сложа менеджерската значка отново следващия май, но с една по-голяма златна подложка. Не виждам причина да не го направя, защото Златинка ми каза, че имаме необходимото условие да имаме и второ дете между 0 и 2 години. Така че с вас в Гърция. Благодаря. Але стана страшно, това беше обещание пред 500 човека. Искам да кажа няколко думи за провала, защото всеки говори за успех, никой не говори за провала. В вашите мрежи имате ли така наречените тайни агенти? Нямате ли? Как успявате? Знаете ли кои са тайни агенти? Това са хора, които използват тактиката, харесват продуктите, знаят прекрасния план на компанията, обаче работят така, сякаш сте им казали в никакъв случай, ама в никакъв случай не казвайте на никой познат за вашия нов Forever Business. Те явно не са гледали на Рокфелер съветите, че номер 8 е да общуват с хората. Те просто хората се притесняват от провал. На някой случвало им се да се притеснява от провал, да се притеснява от отказ. И на мен ми се случваше много пъти. Случваше ми се първия път, когато се качих на сцената, се притеснявах да не се проваля. Мислите ли, че сега мога да се проваля, когато съм на сцената? Не. Знаете ли защо? Защото всеки опит, който направите, е достоен за уважение не по-малко, отколкото крайния успех. Единственият провал във вашия живот може да бъде бездействието и премирението с живота, от който не сте доволни. Защото животът е един и той безвъзвратно тече. Затова искам да знаете, провала не съществува. Провала е нещо измислено от вас самите, защото единствените ограничения са тези, които сами си поставяме. Провал се опитват, хората около вас се опитват в кавички да ви предпазват от провала. И вие се притеснявате да не се изложите в техните очи. Знаете ли, земната пчела, едно прекрасно създание, много интересно. И учените са доказали, че въпреки тя има невероятна форма на тялото, една тумбеста такава, окосмена, с малки крилца и живее под земята. Учените казват, че тя не може да лети. Обаче тя не вярва и продължава да си лети. Не вярвайте
на чуждото мнение. Всеки опит е като имунизация срещу вашите страхове. Кой обещава да повярва в себе си и да предприеме нужните действия, за да промени живота си? Има ли хора, които искат? Само вие ли? Благодаря ви много за вниманието.